Я файтон. Няма и то почина. Първият полуфинал в категорията задно предаване на Conti Friend Track Challenge. Готови сме за питка. Ейшена започва. А? Доста по-късно се начина. Хайде, хайде. Леле, леле, леле. За кого? Ей ми, стопкото на точката! Тези прекрасни мигове. Аплодираме! Това е Теодор Тодоров от Прякор Калеша. Volkswagen Golf R32. Около 600 коня се намират под капака на голфа. Очакваме с нетърпение какво ще пише на таблата. Давай, давай, тръгнете като хората, моля ви. Що ги спирате? Не, да си има съд от това стана. Не, той ги спря. Защото той не се връща да настане се като така. А! А! Я да видим! Не, я? Е, Субарото, не? Да. Виждаме кой какво време ще покажа. Вниманието, момента вече са на старта. За наше съжаление, за наше съжаление, програмата беше отдадена. Стига бе! Как по така стават? Сигурно е било под 10. Тя не засича.